Рецидивистът от Пловдивския затвор Георги Танчев Манджата, който на 11 април избяга от неохраняем външен обект, където работеше, е заловен. Той е открит в квартира на негов приятел в Пловдив, където се е укривал през цялото време, съобщи пред медиите директорът на областната дирекция на полицията, старши комисар Атанас Илков. Той добави, че Танчев вече е върнат в затвора. Рецидивистът има зад гърба си няколко присъди за кражби и разпространение на наркотици. Последният му престой в затвора е бил за наказание от една година, пак за дрога. Преди да избяга, Танчев е бил изпратен да работи в Мандра в квартал Преслав, Пловдив. Тогава е помолил отговорника на обекта да го пусне за малко, за да се види с сестра си и не се е върнал. Впоследствие се оказало, че няма сестра.